Здравейте, доктор Митев. При вас сме, защото се появиха информации в медиите, че оспорвате избора на водача на листата на реформаторския блок Бургас Костадин Марков за народен представител в следващото Народно събрание. Това вярно ли е и защо се появиха такива информации? Съжалявам, че трябва да влизам в обяснителен режим заради проявената некомпетентност и целенасочена атака на някои медии. Съжалявам и за некомпетентността им, но това съвсем не е вярно и на много ваши колеги съм дал точно обяснение и съм бил разбран. Надявам се така, както трябва. Атаката не е нито е срещу някой, нито е за някого, а камо ли още по-малко за мен самия. Така както пак поради целенасочената атака и некомпетентност на същите медии бяха перифразирани моите думи. Всъщност те не бяха перифразирани, дори не бяха изкарани от контекста. Моята основна идея е, че в 10 от всичките протоколи, от всички секционни комисии, които са дали перфектни протоколи, 680, ако не греша, или може би по-малко, само в 10 секционни комисии са проявили, може би силно или слабо казано, престъпна небрежност. За мен това е престъпление и не е престъпление срещу мен самия, като кандидат за народен представител, нито е престъпление срещу партията, която представлявам, или коалиционната структура, която представлявам, нито е престъпление срещу всички останали партии, които са ощетени по този начин. Най-вече, за 100-тен път днес повтарям, че това неглижиране на тази ситуация ни обезверява още повече нашите избиратели, защото хилядите на площада, които бяха преди месеци, едно от исканите им беше мажоритарен вод. Мажоритарният вод, силата на мажоритарния вод, вярвам, че никоя партия не отрича, а силата на мажоритарния вод, даден чрез преференция, е нещо, което в момента закона го позволява. И е много жалко тогава, когато няколко секционни комисии, без да обобщавам, независимо от това кой е виновен в секционната комисия, се позволят да не отчетат този мажоритарен вод. Това е подигравка не с партиите, на които не е отчетен, това е подигравка с избирателя. Тогава, когато не е отчетен мажоритарният ти вод, е чиста подигравка. Чиста форма на незачитане на твой глас. В кои секции има проблеми? Заради кои секции сте подали жалба, както стана ясно от информациите? Секциите много точно са описани в жалбата, както и много точно описано предмета на тази жалба. В жалба номер 378, изходящ номер 378, изходящ номер в Районната избирателна комисия 18, настояваме РИК Бургас да нареди повторно преброяване на бюлетините заради неотразени преференции в протоколите на следните СИК. Номер 57, номер 64, номер 68, номер 78, номер 114, номер 141, номер 159, номер 292, номер 29, номер 15 и номер 20. Това са секциите, в които не само, че не е отчетен вота на избирателя, така както трябва да бъде по закон и по изборен кодекс, а са допуснати и много тежки нарушения документални. Това за мен, не съм специалист, но това за мен е тежко документално нарушение. Няма как секционният протокол да изглежда по този начин. Просто няма как. След като тук има цифра или число, би трябвало всички останали колонки да са попълнени с цифри и числа. Тогава, когато няма изразен вод на избирателя за който и да е от кандидатите, означава, че там трябва да се въведе цифрата 0. Тогава, когато няма за който и да е изброен от кандидатите или партии, също не би трябвало да изглежда и по този грозен начин. Аз дълбоко се съмнявам и питам, всъщност това признак на грамотност ли е? И не грамотност в първичния смисъл на думата, дали можем да четем и да пишем, а грамотност относно прилагането на закона. Няма как да бъдат отбелязани цифрички, каквито и да са те, в същото време да бъдат задраскани, след което да бъдат зачеркнати всички и тук насреща да седи един единствен подпис. Отново казвам, аз не съм юрист, но би трябвало тези поправки, каквито и да са те,
да бъдат съгласувани и подписани от 5 членове на комисията. И ако на тези неща не се обръща внимание, означава, че няма да вървим напред. Вие бяхте подали жалби за непреброяване на преференциите и на европейските избори. Това затвърждава ли вашата теза още от тогава, че все още изборната администрация не е готова за подобен тип преброяване на гласовете и връща ли на дневен ред темата за редовна и постоянна изборна администрация? Ще започна отзад напред, естествено. Темата отново е на дневен ред и рано или късно този проблем трябва да бъде решен. В интерес на истината, при подаване на предните избори за Европейски парламент, предната изборна администрация реагираха светкавично и поправиха своите грешки. Затова моето голямо очудване в момента е защо РИК пренебрегват тези явни нарушения и грешки. Това е голямото ми очудване. За разлика, повтарям още веднъж, предната изборна администрация, т.е. изборната администрация, която беше сформирана по време по време на избора за Европейски парламент, реагираха адекватно, своевременно и грешките бяха поправени. И още по-голямо очудване за мен е, че избори с преференциален вод в България са вече втори подред. До кога ще правим тези грешки? Не знам до кога ще правим. И тук, повтарям отново, не става въпрос за преференции дадени за мен като кандидат депутат, не става въпрос за преференции, които са дадени за 4-я, 5-я, 1-я, 10-я, 28-я, нарочно ви казвам в разбъркан вид. Става въпрос за че всички партии, както виждате в този протокол и във всички останали протоколи, са ощетени по този начин. Но най-вече ощетени избиратели. Ощетени избиратели. Как да вярва в мажоритарния вод, как да вярва в преференциалния вод избирател, след като него е глас. Представете си, че аз в тази секция съм... Извинете. Представете си, че в тази секция аз съм бил гласоподавател. И съм гласувал за вас, за мен или за който и да е друг. Това е, мисля, че бях изчерпателен. Тоест категорично отричате излязлата информация, че оспорвате избора на Костадин Марков? Абсолютно категорично отричам. Напротив, ние с господин Марков, с господин Живко Табаков бяхме хората, които сформирахме реформаторския блок Бургас, които държахме реформаторския блок в Бургас, които работихме заедно и ще продължаваме да работим заедно. И самия факт, че аз съм бил на трето място, сме работили заедно от тук и надявам се да работим заедно за напред. И поздравявам и в ефир господин Марков с избирането ми и се радвам, че Бургас ще има представител най-после в парламента на десните сили. Добре, благодаря ви.